по първи рунд за двете игри падна повторя, заради тия револвери. Да, здравейте на всички от стрима и на всички от YouTube, които гледат това в момента. Найс. Nice. Е... Бота се запали сам, брата. Сме ще играт днес Пепката и Янчо сад. Рамчика, рамка. Знаеш кой, бях в едно кафе, знаеш кой е вчера, бе? С кой, бе? Силвара, бе. От петпака, бе. Какво Силвара, бе? Ще не го питал, дали ще рам къпне. Кое е това, да бях в сте? Да. Нормално, това е най-силвърското кафе. Това ми е Теди Александър, бе, и тя си. И тя ли, бе? С едно Анчо, с една брада, бе, не мога го виж, страшно се, бе. Да, той брат, страшен турчин тук. Бе, така ми изглежда, бе. Абсолютно. И по начин на пен. Ще се лигаваме или ще играм сериозно? А, аз съм дъзве след това. Ай, ще си правим тишак. Сърцето ми, цялата съм твоя. Дандина. Дингари. О, то си успито е бок. Иди влиза лок. Както се не съм снимал с фейскам на CS, така че това е нещо ново. Зади мен ми е леко екрана. Не знам защо. Това warm-up е, брато, супер дълги, разбираш ли? Така. Ти ме да загреш? Бат ти разгравката, брата, днес ще ми писне. Абе, сложа съм револвера. Пак ти тъпя револвер. Може да видите револвера колко уникален. Тъп и гаден. Ако не сте гледали едита ми с револвера, да пикам на дъз 2 на мидала, гледайте. Значи нищо не сте гледали. Значи нищо не сте гледали. Даже два пъти в една игра убих. Даже и аз съм го играл. Няма, че нещо си гледа. Много голяма организация. Ние си знаем плана, така че... Да. Организация, Пепка. Платим на мида. Аре, пе, раз. Бомбино е с нас, така че ги правим. О, та глава. Какво се случва, брат? Един ръмпи. Майде да. Той само той, май. Само той ръст? Да. Ще го пърс фарм. Какво се случва? О, аз да го заколим, брат. Що го казваш? Аз го бълмос. Някакво тък му бълмос. Аз да го заколим, бе. Ми да, брат, аз не мога го целя да сто пъти. Аз като снимам клип ще се притеснявам и не мога да се... Не мога да се концентрирам. Топа. Притесните ни. А барабанче? Така. Пикваме ги мидъл. Точно като на клипчето. Е, не ги убихме. 100% ще има револвер тук някъде. Дед. Наши има ба майката, брат, в стора револвер. Двама са на лок. Пай се, бе. Аз направо си тръгам през стената, брат, то на мен не ми покарявам. Е, го бе, гледай го бе, гледай го бе, гледай го бе, умреш трак. Само взема бе пенцата, ей. Ще умреш от револвър, ако го вземеш. Кой ще умра? О, и то съм хитнал. От револвър? Само от револвър не умра. Гледай са, глас кенон. Глас кенон. Това е вярно за хоп. Едно раз, че Апджак е гледал клип, ще лати. Как няма гледа. А някакъв next level смок. Това за малко го цел. Първо ли? Такъв смок, дето всъщност знаеш, че са набето на... Бейтва. Ама не знаеш. Ама не знаеш, да. Си в дилема. Значи нищо не знаеш, защо смок е. Знаеш, паш смок, бъде.
какво се опитва да направя. Ооо! Брат, ние дори не отидахме на никъде, те всички измряха различни. Те дойдоха при нас. Някакви таки още сме... Не сме се разпределили къде ще ходим на шортъри, на лонгъри. Вече не мога да се стреля с револвера на това. Фристайм. Е, значи са го нърфнали това. Леле, колко полезен нърф обаче. Да, чек. Най-полезен. Е, щом вече не мога да се тренира на фристайма, значи вече тотално нърфното оръжието, мисля, че даже малко трябва да го бъфнат заради това, че са го намалили. Не може така да не се стреля на фристайма. Значи, като свърши играта 16-0 и след това падаш. Продължаваш с револвера. Ето са бе, пай се бе! Ей, пепка! Жив! Не на тебе, той дето е с пепката. Един отзада идва, всеки момент. Аз знам с кого игра, с револвера ли да игра, с калашника ли да игра. Те стрели сме. Вземи си пепка. Имаш пепка пред за това. Знам. Не вземи си я. Не че. То съм го оцелил. Как си би 41 да ми става пебе? С револвера ще го убиеш, ако беше. Не знам. Аз го оцелих. 8 кръв. Този път го оцелих. Шорт имаш един 8 кръв. По-спокойно беше. Една ще е от динозавър това луц. Айде, добре, той е хиперактивен мъртвецал. Георг. Ебах ти се. Той игра на сензитивити 20, брат, сигурно. Минимума му е 20, брат. Той е някакъв хакер, разбираш. Брат, 20 му е поне. И са... Ай са, амца? Ти е револвер, брат. Амца, амца? Някой да иска дроп. Мхм, фърли. Какво искаш? Е, аз искам му е такова. Калашник. Аз искам АВП. Добре. Чай само да ви да садна. Това съм целил двама човека, бе, брат. Аз съм пари, бе, пепси. Издаме. Чай, че съм целил двама човека. Ари ще пикна с него и ще ти го дам. Нищо не каза току-що, брат. Това ще ги пикаме, не сте представи. Не знам, че не се вижда CS чата от камерата. В смисъл, като някой напсува нещо и не се вижда. Е, в сега в момента се псуват. Да, иди да те въй на хуй, яш ми кура, бе. Това е чата. Сърцето ми. Лицето ми. Охо! Артко, мога се койк свичва с това. Е, баха ми мек. Къде тупи? Двама ли са бъл? Двама Б, ходите на Артко. Чакай бе, как един си ти имаш? Двама са на Б. Флашкам. Що ме си ти направо? Ой, банален ме, брат. Що ме си ти, иначе няма я да бъде влезен според мен. Според моите ще стене. Ето, минималото няма да не бъде. What?! Също трябва да ротейтне. What?! Виж къде умира куршума, бе! Не, не, лошо ми. О, да правиш ги, правиш ги, правиш ги. Да, ело е пепката. Едно в две, даме, господа. То куршум мина право в него. Чак се надъхвам, си гледам демото после. Най-лудия. Точка ком. Ще пикнем с 50-ката. Едно в едно. Тихо да чуя. Заглушавам. Е, да, чул. Да, чек. Ще взема им. Така, ева, фул байсън. Яс! Яс? Аз съм скалп.
Хитно, да. А влезе на тоа. Готов. Аре да. Отвараме, отворили сме бизнеса. Ама калашник супер. Не, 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 не. Къде е то? Не, не. Поне никой не вижда. Вижда не е на зерс. Плентни за лунг. Топ. Е, ти е дефюзна после. Да единен човек, как ще е дефюзен? Шивиш. Си му ще сефна. Леле, как го дебнем като хиени, врато. Диви, диви, като пантери сме. Ма, те ба защи някакъв. Сърцето ми. Лайната ми. Не, чек, няма го никъде. Върно, сигурно на бета проверихте ли? Да. Ай, бе, къде беше това? На лонга въртите вътре. Чакаш екс. О, аз съм го оцелил на това, бе. Аз съм го оцелил, значи на мидълът това. Да, аз ти казах, че ти лег един. Сърцето и ми. Ха, някакъв печага вика, викни Влади да цъка с нас. Ще е по-забавно. Колко бъде? Дома. Афка имаме. Един е кола, другия рампа. Един от тях лефна. Аз бих лефнал много место. Къде си те? Ей, рампа. Къмтър смолка. О, как ми цепи, врато, не разбирам. Нещо ми от апдейта ми... Мате! Що ръшна с бомба? Абе, кой няма ръшна с бомба? Гледай го, гледай го, и то съм го цел. Три пъти! Ма бе майката. И то е някакво хиперсензитивити, бапа. То няма. Иначе. Браве. Виж какво, what the fuck? Чай аз да видя нещо, много ми цепи, бе. Нали ще хубав компютър, как ще ти цепи? Ама не, бе, от апдейта почна ми прави такива магасери, бе. Той джо е напича. Са после хака. Почна прави някакви магасери, как апдейтнито. Първо, от 9 първата игра ти играхме и ми цепиш. Тук съм. Това е, може да имам бомбино. А бомбино? Не бия чек толкова... Остана две кръв. Уиндъл, уиндъл един. О, как ми лайка страдам. Цете. Толкова се размина. Цете ти е последни. Цете. Браве. Запи ми, бе. О, бърз. Той като стрем се получи някакво смешно. Калашника като си клекнал вече супер неточен. Пробвахте ли? Да. Като хуй, бе, брото. Е, 4 в 5 ли е? Супер. Наше е лесно, бе. Що дискънех на това, бе? Правилно. О, много скопнах някой. Един е близък, Пепка. Близък, много ли сте близки с него?
Вземи бомбата, като идеш. Слави си майка, не пада. Ми взе 50 кръв с 5-7. Има ортунел. Ааа, шит. Добре, ще се спаси, Ян, че сад. Те за мър. Кърчетото цели, бе! Не, не мога да мърз бомб. Това нашия? Ах, конекна, окей. Запали свещ в момента, бе. Трябва нашия, бе. Аре, малко револвър тъмбът. Глас, факин, ке, нан. Двама са бе. Едино даже мисля, че е мидъл. Да. Мидъл е. А то веро не е мидъл? Да. Това е буквичар. Айм, кой ще го пикне? Ако го пикне и го убия, прави гивъл е на бъбрика ми. Не е там. Гледай шорта. Един лонг има. Обясни ли? Това не знам какво мисля. Това къде отида куршума, брат? Видя ли къде отида куршума? Никъде не. Скал да го убия. Скал тайм, брат. Дали Олф майстър вече е револвер майстър? Не, дали. Той трябва спами с нещо. Да, ми. Мерси за дропа. Два на бето и един мидъл. Какво го ще сли? Един е на рампата. Съвик някой от нашата номер. Пепка майстър. Не виждам. Един е на лока. На лока и ходи и стрела на 30 кръв е на лока. На лока! На лока! Към на нашата. Не ми се получи. Беше най-фъгълчето, брат. Тюна буку. Аз чуих по коя страна. Аз чуих как да оживе. Аз чуих гуце на двама. Тебе така стига. Ми си играе пасивно, искам сме сити вече. Цепи, бе! Чек, прилича ми тия револвери, като ги гледаш над главата на някой на карамбит. Така ли зивка имат? Всичко не ресна. И аз това се питам. Дай, излезе във рот. Дай, ма бъма е като мангал. Той ще слизате. Отира. До флаш. Аре! Аре, курви дрога! Добре, я не съм. Дома се в цвета. Некой направил перфектен смок просто. Много добър е смок, може да. Мерси. Даже можеш направо на сайда да го пуснеш. Така е. Аз някакъв си викам, има смок, мога мина. Ще ми пука, бе. Второто по време ги правиш, бит. Сега просто се подигаем. Това ме гледаше мене, це те гледаше, знаеш. What? Пичака, това влезна в клипа, брат, ще го гледаш в YouTube после. Това добре. Брат, един беше на сайда и той го уби през кашона просто. Джиджи, си знае. Това ще го запомни, вика. Аз би го запомнил.
То с бомбата не дрази. Какво е там? Кой е жълти? Той, Боби. И мога да отвариш бомбата па. Хе-хе, много хубаво. Трябва да е форшнат. Наследали сте? Ще го направя. Мизерен смок. Сити мит. Тибек, тибек, чай пуши сигарата. Така. О, погледнах на другия монитор и ме той излезна. Найс. Цепи, цепи, цепи. Ево. Ма това съм го цирал начин на мидъл. Добре. Това е много опет това оръжие разрешва. То смок е много интересен. Не е сева. Предполагам. Много готин смок. Даже няма никой в него. Не е странно. И на бето няма никой. Никой няма никой иначе. Шорта един я. Еее, вате. Взем като и отида да опитам се сейфи. Отида да умираш. Немаш кил, отида напред, назад няма. Метнах си даже пистолета на екран. Да спрена в стената ли? Е, сега да съм с калашника съм. А, аз мога спрена в стената. Покажа другия рун, но то няма друг рун това. Кът вземеш калашник? Ай, кът вземе калашник ще покажа. На лонга, какво има? Един става пеко не се лъжа. Врат, той дори беше се скрил и пак му убива, врат. Над малко е тонова Xbox. По не образа. Аз съм ботан. То още един! Аре, защо сте влезли, бе, путки! С глава е! На нас сайт. Сега го убива наш. Даже можахме на плантнем. И фашки. Аре, викнеме тактикал полз, като почнем. Аз стига, бе. Аре. Не ми изчакай на мирата, бе. Сега гледайте, като викнеме тактикала, как така мога да викнеш допърно да реконектна после? Как ще взема револвери като 108 стига? Пепка бе, пепка е бабата, такива тебе 9-9. Чихай. Да, F1 е. Аз завих. Не, късно. Алек даде F2, нали? Аре, да, F1. Разберем тактиката, кова ще е. Тактиката е... Аз съм на мида, сега. Шорт качват. Тоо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 о
Oooo! Bravo pe punchi. Te mai rotezi. Nu, ăsta. Dobre, zašto nas... Vidim Wong imaš. Wong ti midu. Ne, majkam bez što je. Nja, mamo, mamo! Ah, si maj. Srce to mi je. Are două matete? Idom. Asta trebuie să-ți iau un copil. Are două matete! Cade? Econocidă!
Брат, 20 секунди не може ме застреля, аз такъв с ножа само му бягам, брат. Но what the fuck? Това беше скандал. Моят уепън е по-добър от твоя уепън. Запомни едно. Револверът ми е по-добър от револвера ти. Внимай да. Нека да дърте да гледам. Бето са без револверче. Гледай, че аз съм най-дон. Сериозно си купил АВП, бе? Но аз. И всички ротейтват към Бето. Някой гледа от мидала. Има един тунел. И още един. И още един. Един на ортено. Един от дясно. Последен от ляво. Ляво, ляво, ляво. Дясно е, бе. А, да, бе, ляво е, като ти казвам, бе. Сори мотор. Той не ми знае позицията си. Той беше хвана ти. Ако може да скупиш АВП, трябва да скупиш АВП, защото. Мрът, верно, АВП е най-важното оръжие цялата игра. Вече знам. След револвера. Просто доста рисковано си го купиш на втори рунд. Ами да, най-рисковано след револвера. Да, да, дай фено. Аре, аре, дайте да, дайте. Аре, окей. Но тя ще почне сега, бе, брат. Значи, чеца. Да измислиме, да измислиме какво ще правим. Ръжбе. Значи, пак същото като миналия рунд, но... Ръжбе. Значи аз ще застрелям един. Евентуално, ако някой друг може да застреля още един и като цяло да направим 5 кила този рунд. Само 5 кила ни трябва и да. Това е план. И ръжбе. Някой друг да има идеи за плана за този рунд? Ръжбе. Да, съгласен съм, окей. Okay. Това е добра тактика, ме кеф. Нещо друго? Да, да, естествено. И това. Окей. Okay. Това съм жици. Значи, каквото се разбрахме, това правим. Без грешки. Евентуално, ако можем, 5 кила да фанаме, бъде. 6 още по-бърна. Аре. Вече имаме тактиката, тактиката ни е желязна. 4-4-2. Лон кръш, мисля, че. Ме, те са имали време да планират. Шорта никой. Ще дойда да ти хелпна, Пепси. А, ти как го пусна това, бе? По принцип аз седа в пит, един пит имат. А що не излезеш да помогнеш? Аз умрях. Ти умря. Аз убих... Дес кръв. Сега дес кръв. Браво! Перчек! Свали ме на земята, продължавай! Седиш ми сега. Не игра на лото. Но макив как се върти револвърчек. На тебе не отказвам. Лъжа душата си, лъжа всички край мен. Терористите пак идват на бе. Двама. Трима. Четирима. Мид бе, мид бе. Един на 10 кръв. Уж блокирана същност, адски любим. Чао праздър да се случи. А, чакам се. Един на 10 кръв. Ще го направим. Един на 60. Прозорци.
Ok, nu te țeleg asta. Ok, mura. Să ne pozor. Să ne dau două pot na țigansc. Vadino. Hai, vlezim, vlezim. Na trecări sunt pe. O, sfârșit mi bară добре, удари си в монитора. Аз целих всичките си минути, бях на цял спок. Мен ми се удари мишката в монитора. Как ще се удари, бе? Ебе, аз налим 3. И ми е до дясния монитор ми се фраснавата. И добре, че нещо направих там, че го убих. Е, лесно ги кучвам, брат. Това беше най-лесно куч в историята на живота ми. Салек, мога кучна ми едно в 10. Така, едно в 10. О, май ще правят циганските работи с тези бухуци. Как взебате лунга, ми любим. Ами да, някой гледа ли му? Ма, те... Ма, аз готов револвер. Не го гледам там, не го гледам никакъв. О, мишката. Предзареда, че имам само 19 крушъл. Предзареда, че имам само 16 крушъл. Така ще правя. Още един шорт. Правим и. О, трол, оба! Даже имах време да чилна. Аз му правих one tap. Добре, сега ще покажа спрея на кава, ще прави това разликата. Докато седиш прав и докато си клетна. И ще аз си покажа спрея. После ми го върна мен. Няма да мърдам мишката, просто ще стрелям с бутончета, ще види това разлика. И сега гледате, няма никаква разлика и ще фелна абсолютно. Съм сигурен, че има разлика. Аре бе! Така. Това е докато не съм клетна. Толкова съм клекнал. Чай, тук ще го настроя така. Добре, аре. Никаква разлика. Същото е. Я ми го дропни за малко. Дропни го, дропни го. Върна също, аре. Върна също. Да видиш сега, гледай сега, имам часа така, бре. Опа, идат ли някакъв, бре? Ха, всичко мога, че! Опа. Вършика патроните на калашчика! Още един, гледа. Куч? Е, да, показахме ви калашника. Не, явно няма никаква... Не, има... Аз съм абсолютно сигурен, че има разлика. Аз чек само ноша и раз, я. Защото имам пари, не за друго. Фаш. Това не звучава, трябва връщаш, бе. Ей, с пистолетчета. Трябва. Именно умри да кажа. Един шорт. Майки смок, глед. Помиш, че това аз го бих. На 14 кръв се измъкнах. Бах ти доброто. Аз го бих, да си качва в пит. Не имаме бомба, още има лонки. Има един шорт. Глед шорт. Ще кинем шорт, да. Добре. Той паднах. Easy game, easy life. Чао на всички от YouTube.